да разделям юзабилити и маркетингов анализ на сайта, защото юзабилити на практика се явява част от маркетинга на един сайт. Нещата много се приплитат, много трудно могат да бъдат разделени, затова ще ги разглеждам в една част на одита. Навигацията на сайта е разбираема за ползвателите, удобна е, предоставя възможността да се посещават вътрешните страници с тематичен контент. Маркетингови системи и юзабилити в това число е много голяма тема. За толкова кратко време не бих могла да направя пълен анализ, още повече, че не съм запозната с маркетингови цели на сайта и на фирмата. Ще казвам за това, което веднага ми прави впечатление и което за мен би могло да бъде подобрено в сайта. Първото, което ми прави впечатление, че не мога да разбера каква е разликата между топ оферти и препоръчени оферти. Това обърква посетителя на сайта, защото не му е много ясно каква е разликата между тези две неща и съответно какво да избере. Ако говорим за някакви топ оферти, за нещо, върху което искаме да обърнем вниманието на посетителите на сайта, то ни трябва да се намира в няколко места, както в случая наблюдаваме. Хубаво е да се съберат всички атрактивни оферти на едно място и да се нарекат по съответния начин. Или топ оферти, или препоръчени оферти. Друго нещо, което веднага прави впечатление при посещението на този сайт, че човека, който го посещава, първото нещо, което вижда в сайта, по-скоро бих казала, което принуден е да види в сайта и с което да се запознава, е този доста скучен текст. Човекът, който е дошъл на сайта, предполагам, че търси да продава или да купува недвижим имот. Тази информация е допълнителна за него и той знае, че би могъл винаги да я открие в сайта. По-скоро той ще бъде готов да я търси в сайта. И ако има възможност да стигне до тази информация по друг начин, освен тя да му се натрапва още на първата страница, човека с най-голямо удоволствие ще го направи чрез някакви допълнителни връзки, които в сайта всъщност присъстват. Като гид на клиента, да кажем, или тези често задаваните въпроси. Между другото, пак възниква едно такова раздвояване, както в случая с топ офертите и препоръчени оферти. Изключително трудно е на обикновен посетител да разбере каква е разликата между гид на клиента и тези често задаваните въпроси, още повече, че информацията, която се дава в тези две категории, тя до голяма степен се преповтаря. Може би трябва да се помисли за една обща категория, която да се нарече или гид на клиента, или често задаваните въпроси, където да се съберат всички съвети към потребителите на сайта. След това започвам да тествам подред страниците. Вече съм ги тествала. Интерес на истината, сега пак показвам това, което веднага ми прави впечатление. Например, тази страницата на често задаваните въпроси има един изключително кратък отговор, който не е толкова зле. Но да кажем, в случая се цитира един член от закона, който от гледната точка на маркетинга не би заинтересувал клиента чак толкова много, защото той може да намери тази информация и на други места.
Добре е сайтът да предлага по-интересна информация на своите посетители, дори ако трябва просто с други думи да се преразкаже този член от закона. Същото касае, между другото, и страниците на руски и на английски. С 100% сигурност един посетител на чужд език не би се заинтересувал от някой член от закона, който е цитиран дословно, едно към едно. По-добре е да се предлагат някакви по-широки текстове. Освен това, което веднага ми прави впечатление в този сайт, от гледната точка на маркетинга, никъде няма призив за действие към потребителите на сайта. Като, например, дори ако разгледаме тази конкретна страница, човека, който е прочел този отговор, дори отговора го е заинтересувал, какви възможности има за по-нататъчните действия. Има само една единствена възможност, която се предлага, е да зададе допълнителен въпрос. Добре, ако човека няма допълнителен въпрос, тази страница не му предлага някакви алтернативни варианти за действие. Човека, посетителя на сайта, трябва да се замисли какво по-нататък, като нямам въпрос, какво по-нататък. Значи в такива случаи е много удачно тук долу да се направи някакъв призив за действие, в смисъл да има възможности човека да избира. Ако не сте удовлетворени от въпроса, можете да питате и по-нататък. Втората възможност, разгледайте нашите оферти. Третата възможност, изпратете ни писмо. Четвъртата възможност, каква си. Възможностите могат да бъдат няколко, могат да бъдат само две. Дори възможността върни се на главната страница или влез в нашата търсачка. Основният принцип е, че трябва да има някаква възможност за избор на активно действие от страна на посетителя на сайта. Това ще увеличи броя на посетените страници от един потребител и съответно ще го задържи по-дълго време в сайта. Ако гледаме гида на клиента, този текст е разширен вариант на текста на първата страница. Значи за мен би било удачно изобщо да се махне тази част на главната страница, на най-видното място да се сложат оферти, защото точно те са нещото, заради което се посещава този сайт. Бих искала да отбележа, че от гледната точка на юзабилити и изобщо на маркетингова система тази част на сайта е много удачна, защото предлага на посетителите на сайта едно лесно решение за избор. Човека може и съвсем случайно да види точно това, което търси в момента и точно в тази формулировка, в която е, например, тук градски жилищни имоти и така нататък. Може би дори би било добре да се разшири тази част с предлаганите бързи връзки. Нещото, което пък ме притесни изключително много и което го забелязах още когато правих технически анализ на сайта и в случая пак обърнах своето и сега е вашето внимание върху това, че е тази хубава връзка, например, градски жилищни имоти. Значи тази връзка съдържа хубави ключови думи. Това е вътрешна връзка, води към вътрешната страница на сайта, което се казва по абсолютно ужасен начин. Проведох няколко задължителни теста във връзка с юзабилити на този сайт. Например, изпратих на госпожа Ненова един въпрос към една оферта, само изключително с цел да видя, след като посетителя на сайта изпраща едно запитване към брокер,
какво се случва по-нататък. И по-нататък аз се озовавам в точно на тази страница и след като я разглеждам с най-голям интерес, защото все пак очаквам някакъв резултат от моите действия, най-случайно забелязвам един срамежлив надпис, който ми посочва с едни ситни буквички и така нататък: запитването е изпратено успешно. Най-малкото нещо, което все пак би могъл да направи един брокер по отношение към клиент, който му е изпратил едно запитване, е да го благодари. Липсва една благодарност към клиента. Благодаря ви, че сте ми изпратили запитване, ще ви отговоря в най-кратък срок и така нататък. Това е едно правило за добро отношение към посетителите на сайта и към клиенти на фирмата. Второ нещо е, че този надпис е прекалено дребен и прекалено незабележим за клиента. Със сигурност ще има клиенти, които изобщо няма да го забележат и ще се чудят дали има някаква реакция на тяхните действия. След това пак липсва призив за някакво по-нататъчно действие на клиента. Много е удачно на такива страници. Това е страницата на благодарност към клиента за изпратено запитване. Всъщност, първо, че не видях благодарността тук, и второ, че не е зле тук долу пак да се предложат някакви възможности за клиента за по-нататъчните му действия. Пак да му се предложим и на първата страница, разгледай други оферти и така нататък. Хората трябва непрекъснато да се подканват да извършват някакви действия в сайта. Хубаво е тези действия най-накрая да водят към крайния резултат, да водят към целта на този сайт. Най-накрая да направят пряка връзка с брокера. Правя още един тест с търсачката в сайта. Избирам някакви случайни показатели и търся. Така, къде попадам? Попадам на някаква страница, на която след дългото разглеждане забелязвам един скромен надпис: няма намерени резултати, след което ми се предлага да оставя заявка за търсене. Добрата част на тази страница е, че все пак има някакъв призив за действие и подканване да се изпратят допълнителни запитвания. Пак в случая виждаме едно не е много удачно решение от гледна точка на юзабилити, когато резултатът от търсене, който в случая е отрицателен, се представя само като един незабележим надпис. Заявката за търсене на имот. Самата заявка е достатъчно подробна. Обикновено посетителите на сайтове не обичат да попълват прекалено дълги запитвания, прекалено дълги заявки. Вероятността човека, който е попаднал на тази страница, в която му се казва, че няма намерени резултати, да попълни тази дълга заявка, все пак не е много голяма. Конверсията на тази страница за мен няма да е прекалено голяма. Сега това се прави с тестване, което може да стане и чрез възможностите, които предлага Google Analytics, например. Но струва ми се, че пак на посетители на сайта ни се предлагат няколко възможности за избор. Да кажем, просто да се обади по телефона или по скайпа, или да изпрати някаква по-съкратена заявка, да кажем, да му се предложи да избере възможността да изпрати обикновено писмо, без да попълва тази дълга заявка, защото може би понякога човек не може точно да сформулира това, което иска да пита, и като вижда тези форми, които трябва да попълва, просто се отказва и от тук нататък заминава към други страници на сайта ви в най-добрия случай или към другите сайтове.